Както ви обещах, ще ви покажа нещо в синьо за единично легло. Спалният комплект пак е от серията 4 сезона, което го прави изключително подходящ за зимата заради ватирания плик за завивка, който може да се ползва самостоятелно за завиване в по-топлите сезони, а в по-студените месеци слагате вътре и допълнителна завивка и се гушвате в топлината и комфорта на този комплект. Той е с размер 160 на 220. Ватата е изработена по технологията на така наречените кухи полиестерни нишки. Понеже те не са плътни, а кухи, както името подсказва, това подобрява циркулацията на въздуха и подобрява изолацията на завивката. По този начин тя държи комфортна температура на тялото във всички сезони, без да запарява като обикновения полиестер. Това са и въпросните 30% полиестер, които пишем в описанието на сайта ни. Комплекта включва и калъвка за възглавница с размер 50 на 70, както и прав чаршаф с размер 170 на 240, които както и плика са изработени от 100% памук Ранфорс за максимална здравина и мекота. За поръчки може да ни пишете на Viber или да поръчате на нашия сайт. И двете ще намерите в описанието на видеото. А ако искате да видите как наистина изглежда върху легло някой от другите цветове, пишете ми в коментарите.